снимка? Да. В коя посока? Ами там, Там? да се виждат скелети. Ето сега най-вероятно. Добре. Си кажи малко насаме така. Коле? Добре. Как е? Била, да. Не виждам нищо в момента. Гледам на всеки лече грозно изглежда. Как бе? По-сериозно? Затъмнява се екрана, нищо не видях. Иха. Катакомбия. Няма на сайта. Какво няма? Няма на тай. Kein Geheimnis. Само до... Да. Няма на сайта. Ето вижте, наистина е бил морско дъно. Със сигурност, да. Милички такива неща. Огънчето? Добре, съм вътре. Вътре е готово. Спокойно може да се нощува тук. Някой лято. Това е римско светилище. Сега предположението е, че тук още към 6 век преди Христа всъщност се заселва Залмокси. Не знам дали сте го чували, Залмокси. Май да. Това е гетски философ и такъв религиозен учител, който всъщност става ученик на Питагор. Известно време прекарва с него. И после като се връща, те го обявяват за такъв герой полубог. И това прави собствено учение, което е някакъв преборек. И предположението е, че тук се заселва. В Стара пещера. И там отсреща пак има изсечени неща и се са направи някакви измервания, за да започва на астрономическа скорост. Тоест, тук гледайки там нещо, луната, примерно, слънцето,